Силно се надявам това видео да ви помогне. Спрете да преосмисляте. Спри да гледаш телефона си и да си представяш какво ли може да се случи. Това е една от причините да не може да заспите или пък да се будите посред нощ. Защото сте под стрес, а този стрес не ви е нужен. Защо го правите? Може би причината е, че се намирате в среда, която не ви кара да се чувствате пълноценно. И затова съм аз тук, да ти помогна заедно да намерим начин, как ти да бъдеш щастлив. Време е да се събудиш. Не трябва да се тревожиш толкова много. Нямаш достатъчно пари? Спокойно. Пари се изкарват. Нямаш кола да стигнеш от точка А до точка Б. Имаш крака, с които да отидеш. Ако и това ти е трудно, ще намериш някой, който да върви пътя с теб. Иска ми се наистина да ти кажа, че всичко ще бъде наред. Но дори утрешният ден не е сигурен. Така че наслади се на този живот днес. Оцени го. Дай от времето си на твоите близки, на хората, които наистина обичаш. Защото животът идва и си отива толкова бързо. И като се замислиш, през последните 5, 10, 20 години ти си бил в депресия. А никой от твоите близки не иска да те вижда такъв. Затова започни да се усмихваш, започни да се радваш на този живот. Не можеш постоянно да си стресиран и да се будиш постоянно или пък да не можеш да заспиш. И нека завърша това видео с един съвет. Не дей да се тревожиш за неща, които не зависят само единствено от самия теб. Не ти трябва това.